Пляскайте му! Браво, Стояне! Пляскайте му, точно много голям! На около 68 години! Пляскайте му! Браво, пляскайте! Браво! Браво! Пляскайте му, браво се! Нищо, аз ще му пляскам на това момче. Вие не пляскайте, ще му бъдат. Варнец, пляскайте! Това са варнец! Глава имаш голяма! Ти да чуй! Айде, браво!